Здравейте на всички, аз съм Хънтър и добре дошли, добре дошли в 142 епизод от поредичката ми на Pathfinder Wrath of the Righteous. Така, чакайте да наместим всичко както трябва. Мисля, че вече сме наред. Така, продължавам откъдето бяхме стигнали. След като свършихме работата в Чили Крик, сега вече е време да пътуваме към следващия ни квест, мисля, че той ще бъде Hell Night Outpost. Last Resort. Това е на Long Quest, който трябва да изчака. Трябва да видим къде са другите места. Legacy за пъзела. И трябва да намерим още някакви... Смица трудност. Трябва да намерим още някакви части от този пъзел, за да може да ги подредиме. Ще видим това как ще стане. Сега. Какво да направим ние? Можем да се търкаляме до нашия град. Аз обаче мисля да направим телепорт. Директен Gloomy Gorge. Някой ни намери на пътя. Интересно. О, вау. Нещо ми прави по 30 демиса. Brothers, sisters, I'm having a vision. I see her. I see the Holy Mother. There she is, standing before me as if she were alive. Just like in her sacred image. A dirty, exhausted fighter in rusted armor jabs his finger at Ember, staring at her so intently that his eyes seem to almost bulge out of their sockets. Hey Toil, look over there. It's definitely her. Don't be Riddick. Oh, I see her too. And who's that next to her? Is that the commander? A heaviest female tiefling with broken horns and a convict brand on her cheek takes a hesitant step toward you. Yes, it's them. I swear by the holy tears of the martyr. It's really them. Terta the bricklayer, who once stormed into your room to tell you Ember has been abducted, looks at you in awe. What are you talking about? I'm not a vision. I'm alive. Instead of answering, Toil falls on her knees before Ember and others follow her example. What are you doing? Stand up now. We'll do whatever the Holy Martyr asks of us. The knights stand. Who are you? Започваме с стандартен въпрос. We call ourselves the Redeemed Brotherhood. Who we are? Toil scratches the brand on her cheek with gnarled fingers. The short answer is we're all scum, convicts, deserters, looters, even a few former cultists. Those who heard our Saint Ember's preaching and decided it wasn't too late to do something better with our lives than throwing them into the abyss. Not all of us were lucky enough to see her in flesh, of course, but those who heard her sermons passed on her words to others. We even collected her teachings and turned them into a book. Our thinking was, though Ember herself may be gone, well, we all thought she was gone, her words would live on. They continued to spread and save those who were lost. But I didn't say anything special. These are simple things everyone knows. Not everyone, it seems, or perhaps they do know, but they don't know what to do with the knowledge. That's how people are. We need even the simplest truth explained to us, so we can begin to live by them. Once there were enough of us, we had the strength to fight back, so that's what we do now. We fight them everywhere we meet them. We didn't go with the queen, we decided someone should stay and keep an eye on the city and the surrounding area. Turns out we did the right thing, since we met you here. Terta, what are you doing here? You spared me before, though I deserved nothing but death. After that, I vowed to dedicate the life you gave me to spread the teachings of our little preacher among the people. Fortunately, I was not alone. What happened to your horns? I broke them off. The woman touches an uneven stump with her finger. I'm human, not a demon. No matter what they say, I am human.
Were you called a demon because you were a tiefling? Being a tiefling is only half of the problem. The real problem is this: the more evil you do in your life, the less good is expected of you. If you stole yesterday, you will also steal tomorrow. Isn't that fair? But if everyone treats you like garbage, all you can ever be is garbage. What other choice do you have? And if a thief has horns on their head, well, everyone knows what that means. They're a demon. What else they could be? I used to rob and kill, got convicted, sentenced to hard labor, escaped, and started over. I thought there was no other path for me. If honest people refuse to accept me, I don't owe them anything. I've done too much evil to try to repent. I've lived like a demon in the abyss, nothing but evil in my past and my future. And then I ran into these guys. I heard them praying for the demon's salvation. Well, at first I laughed, then it hit me. What if I really do have a choice? What if there is something else in life beyond this never-ending nightmare? I spoke with those who'd seen Ember in the flesh, listened to them recite her sermons from memory, and then I broke off my horns. And with that, I broke away from my former life. Thank you for coming back. I am really happy for you, for all of you. A warm smile lights up the ex-convict's tough, weathered face. It is I who must thank you. You brought me back from the abyss. You brought me back to humanity. No, we haven't even met before. How could I be to thank for you changing your life? Maybe my words helped a little, but you did the most important part yourself. Why are you calling Ember the Holy Martyr? Everyone knows Ember perished in the abyss along with the commander and her other disciples and thus became a martyr. Well, so everyone thought until today. We really were in the abyss, but we're back now. What do you mean by disciples? Since when am I her disciple? Aren't you? You traveled in her party, listened to her preaching, fought evil at her side. I think we learned something from each other. She smiles apologetically. Where are you going? We are going to the unholy altar of Baphomet, the one shattered by the tears of our Ember the righteous. The surviving Templars, led by the demon Tasgaroth, decided that it was time to repair it and start offering up sacrifices again since she was no longer there. They started with our former cultists. They keep them captive and kill them one by one. We don't abandon our own people. We're going to free them and shatter the altar into dust while we are at it, along with the demon and his minions. I won't lie to you, Commander. We could really use some help, but we have no time to gather reinforcements. Every hour we delay could mean a death sentence for one of our brothers and sisters. If you and the preacher decide to help us, we will be grateful till the end of our days. If not, we will somehow have to handle it on our own. We'll help, Ember looks at you. We'll help, won't we? Now go. I wish you luck in the battle. I'll come to your aid. Thank you, Commander. With both you and Ember, the righteous on our side, we cannot lose. Bless us, O righteous one. I am not a goddess to dole out blessings, but I wish you success. Ember smiles broadly. Окей. Сега трябва да им асистираме. Това нещо няма ли да спре накрая, което тук ни блъска и ни бие 100 000 години? I always did what was right. Therefore I became righteous. Does it mean whatever I do now becomes right because I am righteous? Not your eyes. Чакайте сега. I will not falter. Не. I Какво will става? see this through. Чакай. Let us not hesitate. Така. Магия. Cleansing Flames. Махна ли се това? Не. Ужас. My will is resolute. Добре, как да го махнем това нещо сега? I'm always open to ideas. This war must end. Yes. The goddess protects us.
Ние с това и си призъм няма да мога да направим нищо. 24 минути. Мисли да седи това нещо. Как да го изчистиме ние? Уж имаме достатъчно стрейнт. Не става с този кленс. Не става с Laying Hands. Нямам идея как да го махнем, да не би да се е бъгнало нещо. Аз това си мисля. Защото не искам пък да трябва да рестваме в момента. Ще видим. Добре, значи сега имаме още един квест. Къде обаче е той? Ако е някъде назад, че е кофти. Не изглежда да е назад. Статуя на Бафомет. Къде трябва да е това нещо? Ага, Бафомет Шрайн. Добре. Traditional Outpost. Call of the Riddle. Добре. Някакви хора умреха тук. Е така. Чакай. Добре, как да го... Аз не мога да го махна това. Какво трябва да направим? Рест ли? Аз па не искам да губя време. Чакайте са. Ние тук не губяме хелт, защото аз с моето умение им давам резистанс на колд. Добре да е. Сега тук тия аутосейла ще си ги изхъбиме. Аз ще направим quick save на картата. И да видим какво мога да направим. Лошото е, че хората ни умират, което е кофти. Гледай. Това е истинско малумие. Както и да е. Не така ли, че трябва да реснем. Сега ще пробваме да я разрекнем по някакъв начин. Това е... Аз нямам думи. Това е абсолютно малумие. Абсолютно малумие, както и да е. Така, негативен левел, него трябва да го махнем с Restoration. Колко? Тая игра ме дразни от време на време. Както и да е. Така, трябва масов хил на мен. Така. Още един. Тук ще направим още един. И сега вече можем да се хилваме. Добре, така. Сейваме. Еми, какво се прави са? Смъкнаха ни. Това е положението. Така, териториката е някаква прецакана в момента.
Armiger Archer. Въпросът е да не ни нападнат тия типове. Защото е възможно. Ма не ми се вярва. Сега ще видим. Тия са направо с хейст. Реджилката. Oh. The Hell Knight outpost welcomes you with sharp and inhospitable silence. Tall figures in black imposing armor tower over you. There are no threats or greetings, nothing at all. Regio takes his place in the formation near Paralictor's Rent, Thigh and Delton, but slightly ahead of them. There is barely noticeable shift in his posture and demeanor. It's almost like he is getting ready to perform a wearisome and unpleasant task. You all know why we are gathered here today. The Order's emissaries will hear the results of my investigation into the actions of the individual known as the commander of the Fifth Crusade, as well as decide the fate of said individual. Fine, I'll hear what you have to say. I will state the facts as they are known to me. You reserve the right to speak in your own defense. Regio's voice remains cold and unpleasantly impersonal. I will start with the main reason for today's assembly. The cause of the commander's supernatural powers had been hidden from us until recently, but now it is clear the emergence of these abilities was caused by a real Vorlesh, a criminal and an enemy that unequivocally and unconditionally must be destroyed. Whether the commander is her associate or an involuntary tool is yet to be determined. I am neither. I neither cooperate with her nor obey her. It would be proper to present at least one piece of evidence confirming the cooperation between the commander and Vorlesh the criminal. So far your accusation has not been supported by any proof. Let us continue. Aside from the source of the power, there is also the matter of its application. The commander partially managed to overcome the destructive nature of his inherited powers. Unfortunately, he then went to a different extreme and displayed excessive virtue. This excess is a flaw, though not an excusable one. Whatever my power is, I only use it to oppose the world wound and to benefit the crusade. Regio pays no attention to your words. We must also scrutinize the commander's temperament. The main question of interest to us was whether we could rely on such an ally. What if he became a puppet in the hands of our enemies? To determine this, I took the liberty of staging a test that featured several treacherous demons, and this test revealed the commander's complete unreliability. He is incapable of seeing through demonic deception and may be willing to cooperate with them either voluntarily or as the result of clever manipulation. Judge me by my deeds, not by some artificial test. Deeds are not everything. Watching the reaction of an unprepared subject reveals much about their true nature. Enough, Paralictor raises his hand, calling for silence. He and the other Paralictors exchange glances and then nod in return. We have seen and heard enough. The verdict is clear. What we have heard is sufficient to conclude that the accusations against the commander are unsubstantiated. We have no reason to suspect our ally of treason or associating with a real Vorlesh. From now on, the orders are prepared to provide all possible assistance to the Fifth Crusade. Regio listens very closely, sometimes nodding in accord with words of his fellow Paralictor, then states in wary and disagreeable voice, I disagree and officially dispute this decision. Do you intend to maintain your cooperation with the individual known as the commander of the Fifth Crusade, even after everything you've heard? Unbelievable. This stupid and perfidious decision puts you on the same page with the demonic lackey we have been discussing. Paralictor, the range is absolutely correct. Nobody has better knowledge or more in-depth experience in this matter than him. The range, that's enough. We're not going to argue like
cantankerous old man. This decision is final, and you know that you have no means to dispute it. This is correct, I do not, but I believe a different way of correcting your stupid childish mistake. Regil narrows his yellow eyes and gives you a piercing glare. I hereby challenge you to a duel, Commander. This is irresponsible of you, Deranged, but lawful. I cannot interfere even though I very much want to. The orders refuse to support you and you are making a fool of yourself to suit your wounded pride. Such behavior is not befitting of a paralictor. Предизвикване на дуел. Добре. Accept. As you wish. Clear the room and make necessary preparations. Сега обаче той е много здрав. I declare the start of the duel and justice be done. Само да не го убием обаче. Това е моят въпрос. Ау. Do not hold back. Strike as one. Добре. Enough of this farce and this petty squabbling. The verdict has been passed and is not subject to appeal. The Hell Knight orders have no complaints against the Fifth Crusade or its commander. Indeed, we are now confident we can completely trust your commander. From this moment, not only will the Hell Knights continue fighting in the world wound as allies of the Crusaders, we shall also put our elite squads under your command. The world wound must be closed and we will assist you to the best of our ability. Aminos gives Regio a steely glare. We also apologize for the actions of Paralictor Regio Deranged. He has overstepped his bounds and made a number of other questionable decisions that make us doubt his competence. He is henceforth removed from command of his chapter and stripped of his Paralictor rank, pending further orders from Good Claw headquarters. Regio's expressionless face is impossible to read. He appears to be unfazed as always. He simply shrugs in response to Aminos' words. I hope there will be no further misunderstandings between us. There won't be, Commander. The purpose of this council was to eliminate them. Regio, now no longer a paralictor, does not move or make a sound, but instead casts a quick glance that lets you know he'd like to speak in private. Я сега какво ще ни обясни нашия стар приятел. Regio does not appear to be shaken or petrified by what just happened. His stern expression changes slightly, for a fleeting moment becoming calmer and more pensive. I'm listening. First, I'd like to paint you a picture of the situation I found myself in shortly before we met. I was one of the first to receive the information about an individual supposedly chosen by the gods who appeared in Canopus. This message was followed by the news that the Queen of Mendev had appointed this person as the commander of the new crusade. The orders reacted in every conceivable way. I imagine that you and anything even remotely related to you was being discussed in every corner of every Hell Knight citadel. I did not have to be present to imagine the words spoken and the suggestions offered, nor the chaos. The orders often cannot agree, even among themselves. Anticipating the upcoming arguments, I submitted a petition and volunteered to attach myself to the new commander in order to assess his leadership and discover the true nature of his powers. But a good strategist looks far into the future. The role I gave myself was just the beginning. I watched and prepared contingency plans for every potential turn of events.
such as if you turned out to be a menace that must be destroyed, or if you turned out to be a valuable asset and our best hope of triumphing over the abyssal host. An ally who must be supported, no matter the cost. I have been a Hell Knight for most of my life. I know the orders like the back of my hand. All our might, determination, and glory, as well as our weaknesses. Unfortunately, it was clear that not all of us would appreciate the tremendous potential of such an important piece showing up on the board. I could write dozens of reports, give you the most stellar of testimonies, and that still wouldn't be enough to convince the skeptics. Аха, т.е. той иска сега да каже, че това го е направил с идеята да могат да ни подкрепят в крайна сметка, което и аз си помислих, че може би вероятно е така. Той винаги действа малко наобратно. And what would you put in these reports? What is your honest opinion of me? I believe you are our best chance of healing the world wound once and for all. But there is more. I see you not as a tool or a game piece, but as an ally, and a commander with great leadership potential, which is why it is so important to remove the division between you and the orders. What would the consequences of the Hell Knight's disapproval be? For you, the worst-case scenario would have involved a war on two fronts. Having said that, I do not think things would have gotten that far. You have proven yourself to be an ally to the entire world, not a threat to it. Still, even the loss of support from the Hell Knights or the hostility of individual highly aggressive orders could have cost your crusade dearly. I wanted to avoid that crisis. Go on. Only a military tribunal would be able to resolve the issues between the crusade commander and the Hell Knights. As formal a hearing as possible to assure the orders they had considered the case and had the chance to pronounce a verdict. The occasion also called for a sacrifice. A symbolic victim would reinforce the impression of a successful trial and a unanimous decision. Nothing bolsters the reputation of the accused like the public humiliation of their accuser. I was the obvious choice for the role. So I organized this tribunal and did my best to ensure that the Paralictors arrived at the only correct decision, given the circumstances. Of course, this meant that my reputation would be destroyed, and I would be stripped of my rank. But that's inconsequential. Such losses are acceptable. I make no great fuss about the bleaching, but I do realize the full scope of its effects. The Fifth Crusade is quite possibly my last campaign. The pressures of time push people to extreme measures, and I am no exception. My aim was more than simply to prevent the Hell Knights from rallying against you. I wanted to strengthen your alliance, to give you a powerful army, a strong asset in the confrontation with the abyssal host. My gambit was successful. I am satisfied. Legend continues after a brief pause. Бениш, не, няма да го бениш. Thank you, Reggie. I appreciate your sacrifice. Your gratitude is unnecessary. I did what had to be done. Now that we are entirely clear, let us return to the main objective. I still hope to see the matter of the world wound resolved once and for all. Oh yeah. You will. But the thing is, сега трябва да те хилвам наново, брат. Let me help. За целта ще използвам един голям хил, защото не искам да хъба стомаги. Така. Alright. Нещо интересно скрито тук, ново алба. Опа, те са пак са ми пренаредени всичките хора. Така. Така сме. Мисля. Да. Тук. Да, тези оръжия не ни трябваха. Добре.
Мога да вляза в това ли, бе? В замъка? Има ли смисъл да влизам там? Елви? Няма нищо интересно. Но да, мога да вляза. Аха. Какво? Какво се случва тук? Вау! Не, това е много лошо. Тук някакси нещата се движат много бъгово. И тръгнали да премествам камерата и тя изчезваше на някъде. Добре, значи сме приключили с нещата. Тук отиваме да говорим с тези с хейста. Те какво ще ни кажат по въпроса. Вече сме съюзници, така че паралектърчето. Паралектър Animal greets you with an out. Night Commander. I found the extirpators. The entire chapter perished fighting monsters. See, thank you for the information. I shall commit it to paper. We were going to organize such parties, so it seems like you've saved us a considerable sum of money. I think it will be fair if we give you part of it as a reward. What can you tell me about Regil now, after the tribunal and his loss of rank? The Paralictor's gaze pensively drifts off for a moment. It was sad to see one of the most worthy representatives of the Order fall. I must confess, I am surprised by what happened. Regil the Ranch usually gets his way. However, he immediately lost both his case and his title. Moments during the tribunal, it almost seemed like he was actually in control of everything that happened. However, perhaps I placed too high a regard on his competence. I suppose it's never too late to reassess. Have we cleared up all of the misunderstandings? What can I expect from the Hell Knights? We Hell Knights never let our guard down, even when dealing with our most trusted allies. However, we have the highest possible confidence in your reliability and competence. We have sent significant forces to your aid and we will not falter in our commitment. I've got to go. Добре, справихме се с този проблем. Нямаме какво да правим тук друго. Въпросът е, има ли някакви места някъде тук, които можем да посетим? Такива скрити. Със скрит смисъл. Не, тук няма никакъв смисъл да се идва. Тук всичко е намерено. Мисля, че мога да се телепортирам тук горе. Въпросът е дали там има нещо в крайна сметка. Тук има някаква лава. Я да направим един quick save. Да пробваме да се телепортираме там горе. Да видим дали има нещо скрито там. Аз пък не мога да видя местото, съответно не мога да се телепортираме горе. Я да видим все пак. Сега. Само тя. Или? Не. Въобще не иска. Да. Не можем да се телепортираме горе. Добре. Идеално. Така. Значи стрелно пък. Някакво друго да правим. Квестът е изпълнен. Разбрахме се с Реджил. Не получихме никакъв бонус от цялата работа май. Фанахме малко парички. Което не е лошо. Ще ги използваме за да си купим материалки разни. Така. Нещо друго сме хванали всъщност. Freaking Devil. Това всъщност май е по-доброто оръжие, а? No hook hammer can cuss hits on the same enemy. The enemy must pass fortitude save or become fatigued. Fatigued enemy must pass fortitude save. Fatigued enemy така, or become exhausted. Това е axiomatic weapon is infused with lawful power, makes the weapon lawful aligned, thus bypasses corresponding damage reduction. It deals an extra 2d6 points of damage against chaotic creatures.
Тук обаче имаме също аксиоматик, nullifying, каквото и да е това, сега ще видим. Какво е nullifying? The special ability can only be placed in melee weapons. Nullifying weapons suppresses creature spell resistance for a short amount of time, and anytime the weapon strikes a creature with spell resistance, target spell resistance is reduced by 1 for 1 minute. On a confirmed critical hit, its spell resistance is reduced by 2 multiple hits from nullifying weapon stack. Значи им сваляме и резистите. Wrecking Devil е новото ни оръжие. Crushing Burden. Най-накрая поне няма да ни правят демидж. Обаче пък ние мисля, че правихме повече демидж. Deals an extra 2d6 damage to opponent. Това правеше 12 допълнителен демидж. Прави повече демидж. Но това пък must pass 47 throw or suffer minus 3 penalty to AC. Това пък им сваля армор класа. Така че ще заложим и на него, не толкова на демидж. На всичкото отгоре е хубаво да не ни пада кръвта, докато се биеме все пак, защото не е готино. Така. Сега. Изпълнихме Go at Land. Go to Baphomet's Altar. Light Within. Сега. Ние сме тук. Dragon Burial Ground ни е на път. Blood Trail. Така. Казахме, че за да стигнем до квестите на другите ни компаньони, трябва да преминем през тук някакви защити, които са или от сам, или от сам. Така че можем да отидем до Sarkorian Mines без проблеми. Можем да отидем до Baphomet Shrine. Другия вариант е да отидем Pulura's Fall. Мисля да отидем до Pulura's Fall. Защо? Защото там е така, може би, най-важният ни квест. Въпреки че за момента сме на много готино место в Dragon Burial Ground. Мисля да отидем до Pulura's Fall. Така че 20 часа път към Pulura's Fall. Остава са. А какво стана с армиите? Охо! Signifiers, какви са тия? Greater Fireball, Magic Missile, Shield Wall, Armored Unit, Spellcasting Unit, Grand Tier Unit, Hell Knight'овете. Интересно, добре. Тук какво можем да направим? Church Guard-овете какво правят? Dispel, Hour of Onslaught, Experience, AC20, правят Damage. Clerics with dedicated their lives to military service могат да правят Dispel, Hour of Onslaught, плюс 3 атака за един рунд. Сега аз не съм голям фен на тия типове. Затова мисля да си вземе ни 50 Hell Knight. Тия Signifiers също много ме кефът. Ма са малко. Така че за сега ще ги оставим на страна. Така. Тук слизаме надолу и оставаме в тази армия. Останалите типове Signifiers. Ако трябва ще ги смениме по някое време. Те всъщност Church Guards трябва да са на предната редица. Ето така. И рейнджерите. Има ли някакви закупуване? Интересни войници. Трябваше да пробваме да построиме сградата. Чакайте се. Дрезен менедж. Build Hall of Strategy. Не. Main Hall of Champions. Това ни трябва. 2250. Трябват ни 202 материал поинтчета.
202. Така. Това е някакво голямо. Вау, добре. Main Hall of Champions, да. Dragon Slayer и някакви други яки неща. Pathfinder Society Lodge. Смисля, че съм го направил, така че да. Sanctuary имаме ли? Я да видим какво сме построили ние. Archery Range, Reputation, Main Barracks, Supply, Stables, Engineer, Salvager, Citadel, Main Spellcaster. Добре. Sanctuary е хубаво да построим. Мисля, че нямаме Sanctuary тук, нали така? Да, нямаме Sanctuary, а то ни дава 4 Energy Points Income, така че ще построим нещо. Първо ще купим неща. 200. Тук 225. Sanctuary. Така. Добре. Това е за сега тук. Строихме максимално много неща. Изхъбихме ресурсите. И ни остава само да пътуваме към ПУЛУРА's Fall. Не с армията обаче. Сега тази армия не трябва да стои така. Може би ето така. Даже така. По-скоро. Точно така. И със сигурност по някое време трябва да си вземе още един магиосник. Така че ще видим какво ще разкараме. Или паладините, или Hell Knight-овете ще разкараме със сигурност. Аз мога ли да ги строя сега? Май не. Не, пак ги взимаме като наемници само, за жалост. Да. Hedge Knights. Corsairs. Добре. Така. Армиите са готови. Тук си стоят. Така че не продължаваме към ПУЛУРА's Fall. Всички вече са tired. Тук е добра идея да направим един рест. Даже ето тук. Така. Сега, тук, понеже очаквам да има яка битка, мисля да си сложим една демонична супа. Да. Аз може би трябваше да сейвна първо. Трябваше да сейвна първо. Имаме 5% шанс да не ни се получи работата. Сега ако фейлнало... Добре, нищо не е фейлнало, всичко е наред. Така че директно ги нападаме в ПУЛУРА's Fall. Само секунда. 23 часа да има суп екстра. За жалост мога да я правим само още 5 пъти, така че трябва много да внимаваме с това как я използваме. Освен ако не намерим още демони Crystallized там, каквото беше. Този път някакви нещата са унищожени, обаче да започнем с бъфене.
Soot is restless. You are my favorite egg. I wonder why. При кой беше якия бъв сега? Геройк, да. I'm prepared. Така. Един блес, няма да не е излишен. О, yeah. Добре, имаме си сега на гора бъвчета. Правим едно quick сейвче и ги започваме. Охо! Те са тук направо, Въобще без да ни чакат. Окей. We won't fall here. I swear it. Какво става тук сега? Омокс Бефауър. Батенце. Той са стелтните или не е стелтните? Май не е стелтните. Мога ли да ги нападам вече тия? Бам. Добре. Аз обаче съм стелтнат. Би трябвало... Защо не мога да ги чарджвам тия, бе? Какво става? Какво става с този чардж? Защо не мога да го ползвам? Нещо ми пречи, бе? Не виждам да има нещо, което да ми пречи. Ще използвам Light Tower-та. Така. Мога ли направо да ги подпочвам с едно фаерболче лекинко така? Мога, ама няма да фана всички, които искам да му се навиди. Ще фана само тия, които не трябва в обща линия. Надеме? Добре. Ще я да кажа, направих ли демидж на коня? Не съм. Така. Омокса трябва да го прецакаме. Така. Ох. Добре, много пропуски, бе. Аз даже не стигам до там. Вау. Добре, защо имаме толкова малко хода? Така, я ги нападайте тука. Не, няма шанс, човече. Така. Моето конче направи пръска лачи. Уф, това беше много демидж. Вече им редиме някакви много тежки критикали обаче. Определено. Какви са тия са? Breastplate. Това са тия Саркориан типовете. Добре, тия неща струват пари, взимаме ги.
да ги продаваме. Ascend to the top. Тук може да се качим горе. Добре. Нещо интересно има ли тук в момента? По-скоро не, ама. Тук може да се ходи. Също не. Добре. А на къде ми беше пътя отсам? Аха, насам. Добре, ние ще имаме първо на другата страна. Да видим има ли някакви интересни работи. Тук са корианите, които ги бяхме оправили преди много време. Tree resembles. Да, тук в общи линии се бяхме справили с нещата. Може би няма много смисъл да се разхождам насам. Ама ще видим сега. Тук има скелетрал, бърсъркър, не знам какво. И даже ми нападна. Аз ще мога да го нападна първи, добре. Какво става тук, бе, брат? Добре, това не е яко. Така. Добре. The demons. Ход го използваме само за придвижване. За жалост. Така, господин скелетал чемпиона направо пръскаме и сега. Сега следва яката част. Лошото е, че това нещо ще ни затрие цялото парти. Dead Sonic. Сега, аз не съм ни бъфнал с якия бъф, който ни прави Dead Resistance. Съответно няма да мога да го направим това. Трябва ни друга масова магия. Chain Lightning би могла да свърши работа, но те демоните са имунни. Така че, по-скоро някакъв Fire. Можем да им пуснем едно Horrid Wailing. Е така. Това е само за enemies, не е само за enemies. Ужас. Добре. Чакай са. Е така. Уф. Това им прави адския демидж обаче. Така. Тук демоните се бият помежду си, това е супер. Така. Направим права фирбац. Са тия години обаче могат да ни свалят левела. Така че е хубаво ние да ги направим преди те да са успяли да го направят това нещо. Добре. Ще то как му сваля левелите, направо ги пръска. Сега обаче ние ще им направим някакви яки неща. Фаербол. Айде да играят фаерболите, брат.
О, герой нищо няма да му стане. Така че... Айде де. О, yeah. Тук сега имам още една яка магия, която мога да направим, а именно ето тази. О, yeah. Този трябва да загине обаче. Ще са двама. Ооо! Това как го посрещахме, направо ми хареса. Добре. Така. Този е приключен. Мисля това да го убиеме по този тъжен начин. Така. Добре. Ооо, какъв е този, бе? Ето, какъв девич му кара, направо. Ме изненада. Айде. То къде е? А, той е на земята, брат. Чакай. Така. Аз това съвсем го пропуснах. Той. Ние защо сме flat-footed всъщност? Това нещо и моите хора ли го получават реално? Или не е сигурно. Така. Просто защото не искам да хъба магии. Убиваме този. Тъй така. Какво ми стана с магиосика, защото толкова назад. Така, да видим сега. Masterwork. Така, тия брони. Full plate. Много килограми са. Ще вземем, що не я вземем. От друга страна. Така, Masterwork. Нищо друго интересно. Тук насам. Още две предметчета. Добре. Така. Сега. Аз обаче ще направя една много яка магия, защото забравих за нея по-рано. Така. За да имаме защита, защото много тегава работата иначе. Охо! Още гадинки тук. Бабал Warrior. Така. Трябва да сме готови. О, най-накрая мога да чаржа на някой човече. Добре. Трябва да дебъфнем бабалото, защото той прави много демидж. Тук не мисля да използвам магии. Какъвто и да е сорт. Просто убивам тази гаус. О! Къв демидж просто. Право на кефи. Така. Това нещо Masterwork ли е? Masterwork. Добре. Давайте да сейваме тук и да влизаме в мястото. Smite Evil Permanent. Защо имаме Smite Evil върху нас перманентно, брат? Това не е хубаво. Той е Lawful Evil, много лошо.
даже. Даже никак не е год това. Че е така. Сега. Аз искам да ги заобиколя с коня, тъй като той има много рейндж. Така. Айде, удрей. Ауч. Alright. Не, този. А те са имунни пък на това нещо. Аз се забравям. Desna, guide my hand. Аз ги пропуснах с най-яката ми атака ли, бе, брат? Така. Искам... Не move, искам Swift. За жалост не проработи. А те са имунни на това нещо. Интересно. Дали са имунни на Blind? Не са. Адската. Вау, чакай. Някаква лека магийка за демидж, топа нямам. Ще го пръснем с това. Тя тази си беше в общи линии лека. Кой го каза това, е? Беше много злокобно. Селф. Едно хилче да си ударим леко. Някой друг получи ли демидж? Коня леко, но няма да го занимаваме сега коня с някакви неща. Моят герой сега е някъде назаде, нали? Сега знаем, че той не се влияе от такива неща. Vulnerability curse to energy. Ако му направя слъмбър, аз имах restless слъмбър. Имун. Какво прави това? Hold monster. Някой дали беше холднат? Май не. За тази година аз трябва да я убия. Това е истината. Аз що нямам никакъв ход, бе? Какво е станало с моят герой? А той е стагърт. Даже не пише до кога. Това не е хубаво. Ау. Казах. Това разбрахме. Килъм, браво. Така. Добре. Този succeed на save throw. Идват още някакви, където ми чупат бронята. Аз па ще им направя fire. Ей, нямам. Не мога да ги стигна. Как му направи едно демидж, бе, брат? Що си изложихме така? Desna, guide my hand. Така.
5-6 демидж, няма проблеми. От тук насетне не е важно да използваме магии. Добре. Така, това какво е? Small Mushroom Patch. Да, ние знаем за това. Обаче май сме закъснели. Така като гледам. Май сме закъсняли тук. Чайте да направим един quick save за всеки случай. Може би трябваше да дойдем веднага тук първо. Тук има вроликай. Ще го застрелям обаче. Силно положение. Аз по тук не виждам никакви лоши. Този по-скоро аурата му беше притеснителна. Сега, значи към голямата зала викам да се ориентираме после. Нека започнем първо от малката. Това не е малката, но нищо, само ще ти първо. Няма никой. Никъде. Да. Защо сме сникъри, бе? В момента не е важно да сме сникъри. Добре, май закъсняхме да дойдем тук, за съжаление. Сега ще видим тук всичко навсякъде. Но имам странното усещане, че за жалост не сме дошли на време. Виждам само тела на демони май. Поне на доста места. Така. Тук бая демон са отопали. Обаче е така загинал челяк. Ах, да му се не види. Та врата не се ли отваря тук? I will protect you with my life. О, да. Така. Къде са всички? Реджилката къде е назад? Да, но се не види. Мога ли да ги обхвана всички с хейст? Да, не е друго. Въпреки че те сега тук ще ни застанат да ни пречат тежко. Prepare yourself. Disappear. Fall. Защо замръзна така? Това нормално е. Въпросът е да няма трапове тук.
Така, ефирнахме и тези. Този е проблемен. Трябва да го направим. Задължително. Така. Добре, това не може да се движи поради някаква причина. Това е чудесно. Така, това го убиваме тук. Ще му направим едно нещо за кокалите. Така. Така. I will bring down the divine wrath. Oh yeah. Attack. Kneel before me. Това ми дрейна левел, как бе? Аз в момента съм имунен на тия неща. Fatigue, exhaustion, received, seeking conditions, ability damage and ability drain. Явно не съм имунен на тия неща. Mind over muscle. Къде беше? Така. Вау. Make your peace. Аз слушам резистанс, ама... Какъв то резистанс? Нищо не прави. Така, сега ще направим един Swift. Така, и започваме. Мале. You're irrelevant. Не, няма да си хабамагиите за тия. Просто ще го застреляме. Всъщност, тук трябва да вземем всичко. Така. Тези неща ние сме ги отваряли и преди. Сега. Ще използваме един голям restoration, освен. Че тия левели трябва да се върнат. Аре бе човек, аре че ни свършиха буфовете. 3 темпорари, да. Опалянка, тук всичките неща са на плюс 3. Сейваме. Аз си мислех, че тази аура, която си дава, не ми пази и от тези неща, обаче съм се оказал абсолютно неправ. What? It's you again. The demon flips through the pages of an ancient tome with a bored expression. He does not seem at all surprised by your arrival. Sorry, I'm busy right now. I don't have time to chat. You'll have to find something else to do. For example, you can try and save those fools over there. Stop this demon, don't worry about us. You can't let him take the books. They contain all the information we've gathered about the world wound. With knowledge like that, he can... You talk too much. Bored now. Let's spice things up.
You either save those idiots or chase after me. Motosaphan takes a subtle gesture and the sanctuary erupts in flames. At the same time, a portal opens up behind him. Ние още не знаем как да го убиеме напълно, така че ще ги спасим. I won't let you die. So long everyone, I'm taking all this valuable information with me. Какво означава search the bookshelves? There's nothing left of value on these bookshelves. Motosaphan managed to escape with all the research. The books and scrolls on these shelves contain information about a research project named as the Northern Lights. Ние мисля, че тия неща вече ги намирахме преди, така че да. С кой трябва да говорим тук? Fall Guard, Katir. Katir approaches you. The guard of Pulura's fall has suffered numerous injuries and he looks utterly exhausted. Hello, Commander. You got here just in time. You'll be happy to hear that Eliandra is alive and well. She has been rescued from the echo of the Scary's clutches. Requires angel mythic path. Nice. Значи, май нямало да може да ги спасиме, ако не бяхме по този път. Има някакъв слорм. Now that is good news. A smile lights up Katir's stern face. Then he frowns again. If only she had been here. They would not have taken us by surprise. I pray the Lady Pulura keeps her safe, and I hope that we will be reunited soon. Tell me about your research. What is it about? Why did Motosaphan want to steal it? That field wants to open his own world wound. He dreams of becoming greater than real. He seeks to surpass her accomplishments. He believed that the knowledge collected by our stargazers over the last 100 years would help him to successfully complete the ritual. It worries me that he managed to steal so much of our research. I sincerely hope that his plans are nothing more than empty boasts and wishful thinking. This research does not sound very useful. It could lay the groundwork for some very interesting experiments. After we close the world wound, the information they have collected could help us open a few small controlled wounds for such research purposes. Not too many, around 3 dozen, including control samples. Just imagine how much data we could gather. What will happen to the sanctuary now? The sanctuary is protected by the secrecy of its location. Now that the demons know where we are, we won't last a day. We have no choice, we will have to leave. Our mission is finished. We will take the survivors somewhere safe, and maybe someday we'll witness the revival of these lands and this temple. A temple is not a place, it is not a building, it is a community. As long as the servants of Pulura are alive, as long as you keep the faith, the shrine will survive. Perhaps this is true for you. I do not know the doctrines of the goddess you worship, but to us this land is sacred. It is all that remains of Sarkoris. We have guarded this sanctuary for 100 years, and now we are being forced to abandon it. We must leave it to be desecrated by demons. We are alive, that's true, but we have lost our home. The cleric looks down. Forgive me, I spoke without thinking. I'm sorry for your loss. I've got to go. Farewell, Commander. Pulura's children will remember you. And the quest is done. Спасихме The Stargazers. Това тук го бяхме правили вече. Така че няма смисъл да се опитваме отново да се занимаваме с това нещо. Жалко, аз си мисля, че се бия с Motosaphan, изхъбихме си... Съвсем спокойно бих казал, че си изхъбихме една от яките хранички, за жалост. Ама това е положението. Трябва да ги пазим, имаме само още 5 пъти, в които ще можем да си приготвим тая храна за сега. Така, ами това най-вероятно ще бъде всичко от този епизод. Искам само преди да приключим епизода да видя нещо. Искам да видя къде се очертават да са ни квестите наоколо. Дали ще имаме възможност да
от тук вместо да пътуваме на някъде другаде. But safe from laboratory. Трябва да пребиеме тази армия тук. Нещо, което скоро ще може да... О! Трябва да отидем да ги щупим, о бой. That's not good. Добре, я да видим. A skilled craftsman can do some... Everything is ready for the relaxed augmentation. Чакайте се. Тук имаше ранг. Financing crusade is costly process and diplomatic council has come up with few tricks to preserve friendship of countries. Така, това го правим задължително. Преди да продължиме с другите неща от този сорт. Northern Lights. Stargazers of ПУЛУРА have shared their knowledge with the commander for many years. They've been creating an artifact that could weaken the connection between Threshold and the Abyss by shining ПУЛУРА's northern lights down upon the fortress. The project requires just a little more work before it can be put into action. Ooh. The commander will gain a powerful weapon that could one day affect the outcome of the entire war. Това трябва да го направим. Така. Добре. Ravagug. Attack of opportunity. Critical range doubled. Grave Singer. Scorpion Kiss. Successful attack of opportunity, the enemy must... Добре, ето тази брадва е някаква супер слава, така че няма никакво значение. Какво ще изложим реално? Чакаме 3 дена, ще се случат две неща, за да може да пуснем и някакви други апгрейди. Аз трябва да придвижа армията на някъде. За колко време ни остава до популацията? Веднъж на седмица. Ние обаче сме далеч от седмицата. Дали да не пробвам с тази армия да се позбия някъде? Защото ни стана червен Banner of Victories. Мисля да дойдем в тази посока. И да започнем тия неща, които са ни на 7 тук. Аз мисля, че мога обаче... Какво да направя? Защо ми ги няма скиловете тук, които можем да използвам? Странно. Encumbered. Защо Encumbered не ни е? Съм сложил една рола, която й дава килограмче отгоре. Цяло и 5. Какво да им махнем? 20 temporary hit points. Тия ръкавици са 1 кило. За сега ще ги приберем тях, за да не сме енкъмбърнати. Защото това ни смъква много от нещата. Така. Появи се това нещо, Сега. Mass Teleportation moves the target army to a point global map that is unoccupied by enemies. Добре. Така. Сега правим quick save и нападаме първата армия тук. Се надяваме да мога да ги щупим без проблеми. Така. Добре. Leon Hands.
Така, ние ще ги изчакаме да дойдат те. Аз имам магии, бе. Така, тия нямат почти никакъв ход. Зомбита. Я да направя един айс бомб тук. Пляс. Така, тия мамути. Тия са много далеч от това да могат да ни удрят. Пляс. Сега ще ги поумориме докато пристигат насам. Така. 29. Джун. Сега тия зомбите обаче ще ни дапнат много силно. Ау. Аз обаче изтървах възможността да си пусна още магии. Харпун. Тъй. Ау. Гледам хендз на... Така, аз не мисля да използвам някакви други много тежки магии по тях, защото вече ги пребихме, така че всичко е точно. Двама, тук няма проблем. Нямаме много демидж за момента. Определено ни трябват още войници. Айде да си върнем банърчето в зелената му светлина. Сега има още 10 търна възможност да не правим нищо. Макар че ние ще се задействаме най-вероятно. The Crusaders are not the only ones fighting against the World Wound. After searching the encampment, the soldiers concluded that it was set up by a group of mammoth lords that consisted of the representatives of different clans. They wandered too deep into the demon's territory, got ambushed and made a defensive stand. The demonic plague claimed them one by one. Сега ние тук можем да направим още няколко битки, даже няма да е лошо да го направим. Тази армия тук много ли е страшна? Мога ли да пробвам да ги бия тия? Мога ли да пробвам?
Взимат mythical damage. Call to arms. Add the units to target army with a total value. The unit type is chosen randomly from the units that are already present in the army. Woo! Mark of Terror. Тук няма толкова undead и демони, по-малко са. Тоест, примерно е това трябва да направим. Mighty Tempest или да си направи един Call to Arms. Mighty Tempest. Добре. Увеличихме си малко бройките. Така. Окей. Правим сейвчи. Чува се дали да направя Mighty Tempest на тая армия тук. Бам. Така да ги посмъкнем малко, да се вика. Мале. Добре. Така. Holy Bomb. Не, ето така трябва да ги направим тези. Тия са много силни. Can't wait. Ао, не. Това не беше хубаво, което стана. Шило. Мале. Тия паладини трябва да ги правим веднага. О, не! Тия култисти трябва да ги държа на разстояние. Уоу, това как ги изпраска направо беше жестоко. Аз нямам някакъв кюр, бе. За момента явно не. Като тия могат да ни направят адски много ден, ще трябва да се внимава. Чакай. Добре. Така, кои умират най-много? Тези. Рицарите си долу. Добре. Така. Загинахме ли тези? Ау. Добре, бе.
Изи. Даже без стрелците ги бихме така. Адското. Определено ни трябва още един беклайн юнит, който да стреля, защото така не е год. Това Demon Army обаче е някакъв много силен. Ring of Chaos. Дали ще можем ние да ги пръснем тия? Сега ще разберем. Правим сейфче. Ще пробваме да им направим един Fear. Е така. Fear на армията. Бам. Мале. Тук ще е тежко. Сега. Тези имат най-много ход. Witches. Ау. We need to kill the witches. Аха, окей. Добре, witches долу. Окей. Ауч. Са тези ги стопираме тук. Сега те ще могат да ударят само по тези. Ние уейтваме с останалите. Биваме варварите. Тежките юнити, така да се каже. Всичко друго е уейт. Славаме щит. Те пък решиха да не ги нападат все пак. Добре. Така. Тия правят много демидж. Трябва да ги убием по възможно най-бързия начин сега. Мога да рискувам с това нещо. Да пробваме да ги накараме да не се бият този търм. И така. Да видим какво ще стане. Видим, че са страшно много. Ние баяги и не смъкнахме все пак, да? Бам! Чао! Само още е, че аз не знам дали ще успея да ги върна всичките. Сега ще разбера. Ема... Аз продължавам така, няма да върнем никой. Не мога да го разторна ли, бе? Добре, я да видим колко сме загубили са неща. Един паладин и 5 шилдберера. Файн. Това е окей. Окей, загуби. Един паладин, няма проблеми.
да загубим. Не, въобще е болка за умиране. The soldiers have wiped out gang of wild and bloodthirsty Khalids, descendants of Sarkonians who bent their knees before the demons. Their chief, a vicious witch in blood-stained clothes, died clasping her most precious relic. Някакъв ринг. This ring runs plus 4 AC and continuous freedom of movement spell. Only chaotic characters. Това е чудесно за Реджио, който е chaotic всъщност. Така, какво можем да дигнем сега? Stunning Trap. Френзи. Power плюс 5 по 3D4 Physical Damage. Boulder за един юнит. Granted Ability Experience Traveler. 10 Additional Movement Points. Адската. Добре, аз мисля да вземем един Stunning Trap. Ми звучи много добре. Така. И отиваме да биеме тия тук. Предполагам. Аз може би трябваше да сейвна първо, а? Да не вземе сега да стане опасно. Защото не видях с какво се биеме. Те са някакви гадове. Хънт. Да го направим ли са то Stunning Trap? Айде да го пробваме този Stunning Trap, че ми е интересен. Цак. Ето, като още не го стънна, брат. Какво стана, бе? Добре, това не е хубаво, което стана. Така. Хвърляме този холи бомб. Така. Ау. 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 Чай да им правим някакъв демидж, че то се е видяло, че те няма да искат да... Аз мога да ги нападна ли, бе? О, идеално. Трябва да ги намалиме тежко тези. О, добре. Тя свърши тя тая. Е готово. И тия армии тук не могат да ни спрат въобще. Обаче съм разочарован от този Stunning Trap. Нещо, никаква работа не ни свърши. Energy points плюс 100. Having dumped the plagued corpses in a heap, the Crusaders pour oil on them generously and set them ablaze. The huge bonfire burns bright and strong,
As all the warriors burst into triumphant cries of victory, courage fills the souls of the crusaders. Пак се имаме както винаги, защото си трябва. Ние с армия обаче може да се биеме. Не да сме слаби нещо. Я да ги видим тези тук. Да им направим едно прочистване на тях. Аз този епизод пак ще го направя 2 часа, за съжаление, но това е положението сега. Тия тук, добре, ама не трябва да пръснем тия отзад първо. Добре. Мале, чакай бе. Така. Hand self. Мале те как ги рутат направо. Си магии, бе. Чай ги ударим тия. Айде. 10 паладина си разректваме. A group of renegades who tossed away their crusaders' oaths and bent their knees before demons fought furiously till the very end. They knew that there would be no mercy for them. Nearby the soldiers had found a rich gold mine packed with slaves. That's what demons used to buy the loyalty of former Yomeda's warriors. A hole in the ground full of shiny metal, daily incoming increased. Супер. Ресурсите валят. Сега можем преспокойно да мираме насам към Moot Safe and Laboratory. Точно така и ще направим. Добре, екстра, че не ми стигна хода, защото вече мислех да приключваме с епизода. Тъй като се бихме и епизода стана 100 години. Така че, да, всъщност това ще бъде всичко от този епизод. Благодаря ви, че гледахте, надявам се да ви е било забавно. Желая всичко хубаво и чао!